И какво става, хора? Аз съм Демиан Дог и сега ще играем на Clash Royale. Както може би сте видяли, си промених дека, който много добър, експериментирах го 2-3 пъти и е много як. Както може би сте видяли, още съм Wizard на 7 левел имам, защото както може би видяхте, играх Wizard Card Challenger и сега ще преминем към малко битки с този дек. Окей. Нека да започнем и надявам се видеото да ви хареса. Ако искате, може да експериментирате този дек в вашия профил. Няма проблем. Това пича малко така ме хайпна. Така. Само чакам момента, когато ще стане двоен елексир и нападам с пълна сила. Така, само едни барбериани. Така за защита малко. Окей, Fire Spirit. Ето, точно тогава, хора, ви трябват Fire Spirits. Така. Не трябваше, мисля, че не трябваше, защото пича сега като пусне балона. Няма как да си защита. Добре, пускам Giant. Да видим тази атака каква ще е. Успешна или неуспешна. Да, мисля, че ще е успешна. Да, успешна е. Както може да виждате, дека е страшно хубав, много добър. И наистина е много добър. Ще играем още няколко битки. Ако искате, ето ви го. После ще ви покажа и скриншот. Ако искате да си направите вие скриншот. Значи Ice Spirit, Elite Barbarians, 3 Musketeers, Zap, Giant, Fire Spirits, Elixir Collector и Skeleton Army. Веднага пускам еликсир бомбичката. Така. Ще посетя двамата пичари. Или... да, по-добре да. И сега пускам 3 Musketeers. Те мускети. Само не дей да се... Не! Добре, малко така. Хора, извинете за прекъсването, просто майка ми се обади. Окей. Както може би виждате, правим страхотен тук деймидж. Мисля, че ще вземем кулата. Само тия печаги трябва да не се отказват. Искаме още ни 3 мускети. И се надяваме да потръгне плана, защото вече имаме няколко мускети. Давай! Зап, окей. Едни Fire Spirits. Да, вече е 100% че ще го бием. Окей.
2399. Що не го направих? Направо на 1400. Да. Както може би виждате, вече имаме Nightwitch след 14 дена ще излезе, т.е. 2 седмици. Та хора, сега ще привършим епизода и ще направим едно малко геймплейче на хакнатата Clash Royale. Само секунда да ви покажа скриншот. Ето го дека. И вие си го скриншотнете. И ако искате го използвайте. Така. Нека да сега да включим малко Call Royale, който е хакнатата версия на Clash Royale. Можете да напишете в интернет Call Royale и ще ви излезне. Така, както виждате, веднага заради нека да отворим един Super Magical Chest. Тук, както само хора, искам да изясня нещо. И това е, че повече няма да играя на слабия си профил на първа-втора арена, защото просто без да исках си изтрих силния профил, може би съм го казвал вече. Пак за всеки случай, изтрих си силния профил и сега, ако превключа на по-слабия, вече няма да имам хубавия профил на 8 арена, така че няма да играем повече на слабия профил. Така, започваме с 3 джема. 2 Baby Dragon, 81 Spear Goblin, 56 Witch, 1 Lighting, 78 Electro Wizard, това ще е скриншот. 50 Minions и Rare, и един Бомбър. Окей, един, така, и 4 Бат. Окей, нека да отворим един Giant Chest, един Gem, 37 Freeze, 15 Prints, 62 Skeleton Army, 15 Fireball, 32 спаркита. Скриншот. Раде. Опа. Нищо хора. Просто понякога не ми се такова. И 79 пеки и 16 бомбър. Нека да преминем към битката. Окей, имаме Graveyard. Право мисля да атакуваме главния тауър. Окей, нямаше смисъл. Окей, няма проблем. Охо, имаме Lumberjack Bandit. Добре. Това е много добре даже. Право слагаме и Graveyard. Nightwitch също. И вече, да, вече сме го били топич. Аре, де, толкова ли не можете са 230 деймидж да наложите? Може го. Окей. Тук имаше доста легендари. 1, 2, 3 легендари. Това ще го... Нищо. Можах да е нищо, де. Окей, да ми правим един класик челендж. Така. Future. Един Electro Wizard, ето тук с Battle Run. Dark Prince. Nightwitch. Още един Electro Wizard. Една фурна.
И 100 печага сме приключили. Добре. И за десерта ще преминем към още една битка на обикновената Clash Royale, защото много силен дек направих. Нека още един батъл да направим. Така, нека да видим. Десети левел. Малко така, лошо. Окей. Не, няма да му пускам сега 3 мускетари, защото... Да. Добре. Да, вече ми са 3 мускетари да пусна за всеки случай. Само да замразят тия пичове. Така. Окей. И аз имам лок на втори левел. Окей, мисля да пусна това и да го комбинирам с зап. Окей, нямаше смисъл да запа. Добре. Както може би знаете, малко съм болен. И затова кашлям. Пусна една елексир бомбичка. Окей, топич. Си пусна това. Нека да пуснем. Не! Топич май се оказа бая труден. Окей, само чакаме да... Само искам да такова... Добре. Пускам вече силните работи, хора. Тук просто ще сложа няколко елит барбериан. Т.е. само едни елитки. Ще го комбинирам тук с Ice Spirit. Ще сложа още един Giant. Само тук. Малко лошо го направихме. Така. Дори то пича ни хайпна тук, защото малко ни разби. И хора, това ще бъде днескашното клипче. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте. И ще видим до другия път.